Това видео е за теб, ако ти е омръзнало да купуваш дрехи, които бързо развалят формата и цвета си изглеждат стари. Ако търсиш в интернет, но това, което намираш, не ти харесва особено, а ти искаш само да имаш хубави дрехи, с които да се видиш с приятели, да ги комбинираш лесно, така че да са подходящи и за работа, но също и когато трябва да отидеш на по-официално събитие. Имам добри новини за теб. Това видео ще ти покажа 5 трика, които ако следваш, винаги ще си добре облечен. Да започваме! Базисни дрехи. Базисни дрехи не звучи много секси, но всъщност това са дрехите, които ние най-често носим. Те могат да се комбинират лесно за различни поводи, както и когато искаш да изглеждаш по-небрежно, така че фокусирай се върху базисните дрехи. Това могат да бъдат изчистени тениски с хубава кройка, ризи, панталони, поне един чифт дънки и един чифт официални панталони, суичер, яки и палто. Всички тези дрехи са базисни, защото могат да се комбинират лесно с всяка друга дреха от гардероба ти. Можеш да направиш комбинации за различни поводи, както и когато искаш да се облечеш малко по-небрежно. Ако искаш да подчертаеш собствения си стил, можеш да го направиш лесно, като към тези основни дрехи добавиш нещо по-ярко или нестандартно. Например, обувки или нестандартна риза или някакъв аксесуар. Добро качество. Съветът на всички хора, които разбират от външен вид и мода, е дрехите, които купуваш и носиш, да бъдат направени от материи с добро качество. Опитай се да купуваш дрехи от лен, памук, вълна, кожа, кашмир, вискоза, модал. Това са качествени материи, които трябва да имаш в гардероба си. Тези материи не само изглеждат и се чувстват луксозно, но и ще издържат много дълго време. Това не означава, че трябва да избираш най-скъпите дрехи. Винаги можеш да замениш определени материи, като куприна с сатен или лен с памук, за да останеш в рамките на бюджета си. Когато купуваш, опитай се доколкото е възможно да избягваш големите щампи с лого или име на каквато и да е марка. Да имаш малко по-обран вид е много по-привлекателно и изглежда по-стилно. Избери неутрални или по-тъмни цветове. Неутралните цветове като тъмно-синьо, бежово, кафяво, бяло и черно са класически цветове. Просто не можеш да сбъркаш с нито един от тези тонове. Това прави комбинирането им с по-ярки цветове като червеното по-привлекателно, без да изглежда прекалено изкрящо. Инвестирай в хубави панталони. Това ще донесе голяма промяна в гардероба ти, отколкото носенето само на тесни дънки. Чифт хубави панталони, които не са тесни, са едно от най-универсалните и основни облекла в твоя гардероб, ако наистина се опитваш да подобриш играта си с обличането. И последно, грижи се за дрехите си. Не можеш да си добре облечен, ако дрехите ти винаги имат петна. Увери се, че переш дрехите си на правилната температура. Например, ако переш вълна, лен или по-деликатни тъкани на висока температура, те ще се свият и ще станат по-малки. Не пери заедно бели и цветни дрехи. Някои цветни дрехи могат да изпуснат боя и да отцветят останалите. Винаги глади дрехите си преди да ги облечеш. Това ще ти коства само 5 минути, но ще направи огромна разлика във външния ти вид. Ако това видео ти е харесало, натисни палец нагоре. Благодаря ви много за подкрепата. А ако искаш да получаваш известия за предстоящите видеа, абонирай се за канала. Чао и до скоро!